И здравейте, потребители на YouTube, здравейте на всички! Аз съм Слив. И днес ще играем в DCC Night. Така с един як сервер. Не знам по-точно как става, но някакво странно такова име има филма. И да, ще има епиш в описанието, да. Отново съм стария микрофон. Така, нека да намаля малко звука. И видите по-хонче, който не е довършен. Искам да списам някакъв хубав пътече пак. Да, ето. Вижте. И пак с този яколма. С този яколма. Мен не кефи. Не знам за това. Вижте го е. Вижте го е. Но яко пише. Вижте, като напише примерно коса. Това е чудо. Сигурно е на български, на някакъв такъв бакила. Ето, три бронички, които са хубави, много хубави. Да дойдем на Warp and да видим дали има някой закилване. Там да сме дошли. То предполагам, че е да ме броня. Дайте да отидем тук на спаун. Хора препоръчвам, това сервер не играем от много хора. Препоръчвам ви да ни участвате в спаун. Препоръчвам ви. Целият спаун е бъкан от хора и аз не мога да мина и се изнервям. Но това никога не отидете на спауна. Така. Хо-хо. Някакъв, който изглежда. Бакилове. Но скоро да играя този сервер. Аз не мога да гледам това. Отхай. Охо, един маняк тук умря. Давай! Добре. Зора. Добре, Зора. Вижте. Не. Warp. Jump. Warp. Така, дай че ми Jump. Warp. Да видите колко съм зле на този Jump. Няма лак. За радост. За моя радост. Да ме радваш. Мога дай се оправя общените. Но те са го правили. И така, направи го, защото няма да може да се чуваме. Да не чувате. Да, аз те там не може да видам. Поне не лаги чак толкова. Развайсвата се. Оле, минахме го. И не сме минали джампа, ама. Аре! Мале. Ама, вижте, все съм нека са як. Оле, аз не мога скача на бокчето, пък ми говориш. Така, нека да идем тук. Тука. Така. Не мисля, че ще го мина. Дай да учим на хомче. Тук не може да е.
Обичам така да си играя. И този път не е сериозно ми е излязъл. Мама не закрил. Стой. Да. Ко пречи. Така, омга. Това е сигурно от описито. Тя с колко ми върви играта? Как с 10 е? За първ път ми се е случило. Не да го увеличим малко. Пък са... О! Са дигна се малко. Не знам. Не знам как играя с 10. Пък преди играя с 20-30. Сигурно, защото съм най-вероятно. Да. Има IP в описанието как става. Вижте какъв як текчет. Аз пуснем с друг да влезна. Той не е готов. Мога защо не се захващаме така. Да, в 100 Gamercraft. Да ви казвам голден меча и някакъв Мовсайен. Някакъв самурайски меч. Да, самурайски меч. Сигурно се чувам ужасно, но... Това правя. Вижте какъв... Вижте каква пичка! Вижте я пичката, каква е! Имам чувство, че това са нашите пички в къщи. Аре! Не мога да отворя честа! Бък. Добре, тук вижте, лъка е пистолет. Глед. Не съм свикнал да съм с пистолет. Да пробвам да засилим да. Не съм свикнал с пистолет, но... Какво прави? Охо, количката. Търничката. То е Infinity Flame Power. Вижте го. Имам чувство, че ще я разрежи дъртблока. Да, ще го разрежи. Но най-добре да спишем с реформи пъка. Вижте диаманта. Вижте. Така, най-добре да спишем с реформи пъка. Той каза PvP, а PvP е стейтва да е реформи стейт. Добре. Как пък тъм, тя знам някакъв тъм пич, който ми харесва. Не харесва, ама не знам. Тук го използвам. Така. Вижте какъв е як лъка. Малко е различен, не че вижте какво е да взем тук настрани. Така е бронята, вижте каква е. И не лаги. Не, имам предвид, че след текче пак не лаги. Вижте голда, вижте айрана. Тимите са реалистични. Така, сега нека да направим чест. Няколко чест. На какво го правя. Да го обработим всичкото. Да си имаме. Но това направим 4 честа. Чуя се кога ли ще да пълвам това капкре? Не знам. Добре, готови сме с света. Така, нека да ви заведа из ларповете. Ларп, дроп парти, фуд, хел президент. Да, летим на ларп PvP. Аз хотел на спавна, защото има повече хора. Ама обаче има ларп. И преди не ми излежаше едното с таблоите. What the fuck? What the fuck, хора? What the fuck? Нека да го поразгледаме, че аз не съм беличка. Дали има някой? Никой няма. Те повечето са на това нет.
Повечето са на спам. Мисля. Повечето са на спам, да. Вижте лапките, да отим на help. Добре. Така. Сега тук да много ви помогнем. Ако има някъде грешки, пишете на админа. Добре. Reselect word. След това пишете Reselect word. След това пишете разкривате името. Сте си избрали така. Как да добавя приятел? Пишете ResPset, името на вашата резиденция, неговия ник и трусте по същия начин се премахва. Трусте false. За пример, ResPset къща Bulgarian Lion. Трусте true. ResPset Bulgarian трусте false. Така, PvP се пуска ResPset PvP true, за да го добавят. Добре. Да, тук какво е това? Кое е резиденция и всичко за мен? Резиденция е плагин, с който може да защитите своите сгради. С какво се прави резиденция? Прави се с дървена мотика. Как да направим резиденция? Като отбележите с мотика двата диалога на избраното си място. Единия ъгъл на къщата, сградата и предположено. Така. Няма ResPset. Добре. Warp. Къде да отидем? SNS. Добре. Warp SNS. После на Warp 3. Welcome back to Robot. Welcome Warp. Skype. Go явно. Добре. Двойно Donator. Клик. Добре. Цена 4... Цена 4,80 за един месец. Командите на Donate сега са Heal, Fix, All, Repair, All и Repair. Hit and chest и съжалявам. Workbench, команда на OSR. Командите на OSR. Така, тук какво ще е това? Това е стрелец. Я видим. Това е. Ето си яке. Бачаке. Добре. Това искам да ви покажа на един. И после. Creeper. 2,40. За един месец. Защото нам потъпи айтеми. Добре, значи, който, като това е ария. Това е инчан. Можете да купите бедро. Сега 6%. Бедро кон. Enchant. Цена. Видяхте го. Автозето. Warp. Drop. Party. Що само тук? Омага. Drop. Party. Аз не съм написал. Омага, пак нещо лагна ли? Ай, стига. Омага, пак нещо лагна. Айде, бе! Омага. Да, опас. Само да развида сервера си, ето го друг партито. Така. И хора, там следва, ето, DDC Night. Това ми следва за този епизод. Абонирайте, лайкайте, коментирайте. И да, много съм с този гаден микрофон. Пак съм с този скин даже. Вижте го какъв е.
майнашки циганин. Тя държи ми да меч. И хора в тази версия, не знам, нещо супер гадно. Имате на металце, което мен лично не кефи. Не че ме кефи, ами не ли са фиш. Вижте как ме дразни за ухте. Добре. И там следва за този епизод. Не бъдете с лайка, коментирате и да. И ще се път.